Въпреки че в момента улицата е забранена, тя не е напълно отцепена, а монтирания кран създава опасност от сериозни поражения. Съществуващото обезопасяване, което по думите на хората е направено от живущите в близост, не може да бъде видяно през нощта. Опасни са през нощта за колегите, които не са от града, чисто и просто, и някога се заблуждават и може да стане беля. Не мисля, че тук има мястото точно. ПТП могат да предизвикат. Не мисля, че трябва да са по този начин. Поред мен това е глупост. Направо казано е глупост, защото вечер особено, ари пред деня, евентуално можеш да го видиш шофьора, но вечер, ако не го видиш, това е катастрофа. Проблемът с ограничения брой паркоместа пред жилищните блокове в района е причината хората да продължават да паркират пред домовете си. Разбирам ги хората. И аз, ако имах кола, защото аз нямам, и аз бих паркирал тук, ако живея отсреща. Къде друга е да паркирам? Има паркинг, но той е пълен и хората няма къде да се оставят колите. За да няма инциденти обаче, улицата трябва да бъде напълно отцепена, смятат таксиметрови водачи. Трябва напълно да се спре движението нагоре. Движението да не бъде разрешено нагоре. Това е единственият начин, за да няма инциденти. Според хората, живеещи наблизо обаче, това трудно може да се осъществи, тъй като превозните средства на строителите, както и сметосъбиращите камиони, минават ежедневно по улица Чипровци. Колко повече да я затворят, да я затрупат, да построят строителни стени. Това е строителна площадка, според мен. Това отсекъде е обозначено. Когато махнат знаци, тогава може да коментираме дали е правилно или неправилно. Ремонтът на улица Чипровци трябва да приключи до края на месец юни следващата година. Хората са убедени, че дори след ремонта проблема няма да бъде решен, тъй като премахването на хидрантен кран е почти невъзможно.